октомври дойде, вие също разбрахте за това, обаче въпреки слънцето навън, поне тази сутрин е доста хладно, решихме да погледнем към дългосрочната прогноза и да разберем какво ни очаква до края на месец октомври. Анастасия Стойчева е тук при мен от Националния институт по метеорология и хидрология. Много се радвам да ви видя, за да почерпим пълната детайлна информация за това какво време ни очаква и този хубав октомври, доколко ще е слънчев или ще преобладава дъждовното време. Добро утро! Добро утро! Сравнително сух октомври в сравнение с климатичните норми и температури по-високи от климатичните норми. Разбира се, както казахте, сутрините вече ще усещаме, че сме есен. Днес е много хладно и да си призная, аз си пуснах парното в колата. Не знам доколко ще изненадам повечето хора, но чувам, че и колеги вече прибягват до така затопляне на автомобилите си. Има един ветрец навън, който допълнително ни кара да си мислим, че е хладно, но температурите не са чак толкова ниски. В повечето райони между 12 и 17 градуса. Така че като цяло все още сме към високите температури, но денят става по-къс. Тези високи температури, които очакваме през месеца, най-високите 27-32 градуса. Доста високи са, между другото. Да, доста високи, но абсолютният екстремум за нашата страна през октомври е над 38 градуса, 38,5. Така че... Няма да ги стигнем тях, разбирам. Няма. Добре. Няма да ги стигнем. Да погледнем към картите вече. Да, това е днешния ден. Как изглежда синоптичната обстановка над европейския континент. В този сив правоъгълник е оградена България и близките й райони. Тези оранжево-червени цветове, които виждаме тук, с този топъл въздух, който идва от Африка, ще повиши температурите в Западна Европа. Там ще е много топло. При нас той ще достигне през следващите дни, така че температури предимно между 23 и 28 градуса, в отделни райони до 30 отново. Сутрешните температури най-често 10-15 градуса, по-ниски в котловинните полета в Западна България. По Черноморското крайбрежие, тъй като температурата на морската вода все още е доста висока, 22-23 градуса, там също ще остава приятно, с приятни температури, но като цяло с този по-силен вятър и морското вълнение ще е вече високо. Тук да попитам, понеже видяхме, че идва топлата вълна, да смятаме ли, че сме, как да кажа, в безопасност от такива природни явления, които наблюдавахме в южната ни съседка, които ни засегнаха с по-хладен въздух, с леки превалявания. Говоря за Елиас. Такъв циклон в близките дни не се вижда, чудесно, който да се формира, включително и да мине и през Гърция или някой близък район. Като цяло, спокойно есенно време в началото на месеца. Около средата на тази седмица, която започна, ще има малко повече времени увеличения на облачността, но като цяло почти сухо в по-голямата част от страната. Къде ще е увеличението на облачността? Ако искате, кажете на колегите коя карта да върнат, за да ви е най... Няма проблем. Тази също, това е за трети, т.е. за утре. Така. Това е картата, която показва районите, в които ще имаме над климатичните норми характеристики. Това е България, това е атмосферното стойностите на атмосферното налягане на района, така наречените изобари, почти безградиентно поле при нас с високо атмосферно налягане, един доста добре изразен студен атмосферен фронт ще мине тук в тази част от Европа с усилване на вятъра. И тези зелени райони пък са значителни валежи. Всички активни атмосферни процеси ще бъдат далече от Балканите и през следващите дни. Само тази долина, минавайки Барична долина, минавайки на изток-северо-изток, с опашката на един фронт ще закачи и нашата страна. Ще има времени увеличение на облачността, главно над планинските и източните райони, но почти без валежи. Тоест ще има отделни райони, в които да превали без нищо особено. Като цяло за това и повечето символи в седмичната прогноза са без валеж. Малко повече облачност в четвъртък, петък и към събота. Виждаме сравнително постоянно време. Събота обаче ще се променят за нещата. Кратко. Колеги, моля, върнете картата, да. Да, нека да погледнем. Малко по-ниски дневни температури. Сутрешните също ще са малко по-ниски, особено в събота и неделя. В събота заради това захлаждане, което очакваме в неделя, заради по-ясното време. Когато е ясно, тихо, тогава изтива
при земята. Но не виждаме валежи. Това посочвам на картата. Почти без валежи. В по-голямата част от страната почти без валежи. Вече отиваме към по-ниски сутрешните температури. Когато говорим за най-високите температури, 27-32 градуса напред във времето, сутрешните няма да са толкова високи. Освен това, тези високи температури дневни няма да са толкова продължително време, както през летните месеци. И усещането, така, вероятно, няма да е същото. Съвсем като... различно ще бъде. В крайна сметка есен. Няма какво да искаме. Прилични температури, нищо извънредно. Даже казвате, че дори по-топло, отколкото би могло да бъде по принцип в нормите спрямо и в рамките. Да, спрямо средните стойности на температурите. Ето, между другото, захлаждането, което ще е в четвъртък, петък и ще се отрази и на събота. Това, тази синя линия е нулевата изотерма, т.е. района... Какво значи това? Да, извинявайте, че... В атмосферата, така? Районите, в които температурата е 0 градуса. Аха. Ако тук са разположени, това е надморската височина, виждате, че тя не пада под 2400 метра. Т.е. дори в високата планина не очакваме зимата съвсем или есента да навлезе в владенията си. Това е отклоненията от температурите, които очакваме в седмицата 9-16. До тогава с високи температури, по-високи от климатичните норми. Продължаваме месеца до средата с високи температури, по-високи от климатичните норми. По-хладно време ще има в северните райони на Африка. Следващия период отново с по-високи от климатичните норми температури, 16-23. Това не означава, че това са осреднени температури за целия период. Не означава, че няма да имаме фронтални системи, които да преминават през страната, да, за кратко да понижават температурите и да има валежи. Като цяло, втората половина на октомври изглежда времето ще е малко по-динамично, с по-чести атмосферни смущения, които като валежи няма да са значителни по простата причина, че очакваме месецът да бъде с по-ниски от климатичните норми валежи. Това е важна информация с оглед и на количествата валежи, които наблюдавахме в края на лятото и които създадоха наистина доста сериозни проблеми. Отнеха и човешки животи, за съжаление. Октомври месец няма такива прогнози за нещо подобно отново да ни застигне. Да, като цяло за страната това са средни характеристики. Тези екстремни явления могат да се видят само в близките прогнози. Тези далечни прогнози не биха могли да... Да, т.е. ако се появи нещо, ще го научим от следващите ни срещи с вас в рамките на месец октомври. Добре, какво виждаме тук? Това... Променлива е картината обаче. Има си пикове и... Това е за по-дълъг период, до средата на месеца. 2-10 и 15-10. Да, както казахме, втората половина очакваме да е малко по-динамично времето, да има и валежи. Така че към средата на второто десетдневие очакваме фронтални системи, които да преминат през страната и да донесат валежи. Като количество, казах, ще уточняваме напред във времето. Първа, да. Нека да кажем, че когато има опасност, тогава винаги да поглеждат хората към предупредителната ни система Метеоларм. Тя е изключително важна. Тя не е свързана с това дали да си вземем чадъра или не. Това е вън от прогнозата. Означава, че очакваме характеристики на метеорологичното време, които да излязат от климатичните норми за съответния район, в който се изтъпва. И тук веднага се питам аз дали имат навика хората, всички ние всъщност, да поглеждаме към тази полезна информация, която вие предоставяте, отделяте от времето си, за да изработите, за да стигне до всеки един от нас. Не съм особено оптимист по този въпрос. Да, аз, между другото, когато беше онази обстановка около 5 септември, ние бяхме доста притеснени за това, което ще се случи в Гърция, защото там определено изглеждаше, че ще бъде поразена доста по-голям район с много по-значителни количества валеж. Това беше около празника при нас и много хора заминаха натам. Хората бяха получили информация за това, че отиват към район, в който се очаква опасно време, и въпреки това бяха продължили. Добре е, че няма проблеми да сме имали по-сериозни проблеми по отношение на живота им. Той е бил застрашен, но всички се върнаха обратно. Все пак, дори да има предупреждение, ние често си позволяваме в комфорта на съвременния свят да го пренебрегваме. Не трябва да правим това. Да, не трябва толкова лекомислено. Нека да кажем, че през октомври влизаме и в обстановки, в които има и сутрешни мъгли. Т.е. това спокойно сутрешно време се отразява и върху видимостта. Така че това също е опасно метеорологично явление, което се проявява на пътя. Или ако ходим в планината,
Когато се окажем в облачния слой, това доста бързо губи, можем бързо да се дезориентираме. Затова, когато чуете, че има мъгла, също обръщате внимание. Да бъдем внимателни. Било то на разходки в планината или шофирайки на пъти. Много благодаря, госпожо Стойчева, че бяхте тук. Поздрави на целия екип. Благодаря. Вие сте ни любими приятели, общо взето. Така че успешна седмица, хубава да е тя. Хубаво време ни очаква, можем така да обобщим и въпреки това следим всяка една нова прогноза като детайли, за да видим какво ще ни донесе динамиката на месец октомври, но това те първа предстои да видим. За сега всичко е спокойно, уважаеми зрители.